Ако начело на страната не стоеше такава организираща и направляваща сила, каквато е нашата българска комунистическа партия, отражението на световната криза у нас щеше да бъде извънредно тежко. Да ни е честита новата 1980 година, скъпи другарки и другари, братя и сестри! Уважаеми сънародници, както винаги посрещаме нова година с надежда за по-добър живот на всеки, за повече късмет и радост във всяко семейство, във всеки дом, за благоденствие и плодородие по цялата българска земя, за успехите и просперитета на нашето Отечество, Република България. Да е мирна, здрава, силна и щедра новата 2008 година. Децата на България ни дадоха много поводи да вярваме в бъдещето и да се гордеем с тях. И тази година те покориха световни върхове, спечелиха много награди и доказаха, че са талантливи, знаещи и можещи, готови да се справят с предизвикателствата. Моята надежда идва от примера, който ни даде 15-годишния Марио от Белоградчик, който докосна сърцата на хиляди българи, помагайки на дете в беда. Гордеем се с Петър Петров, който помогна за спасяването на над 500 човека в потъващия Коста Конкордия. Прекланяме се пред Пламен Петков, който се жертва, за да спаси давещо се дете в Англия. Помним и героите от Синеморец, които спасиха живот, но загубиха своя. Тези примери ми дават вярата, че в новата 2013 година ще влезем по-единни като народ и по-съпричастни един към друг. Искам да се обърна и към тези от вас, които са извън България. Вярвам, че всички заедно работим за успеха и доброто име на родината. Където и да сте по света, знайте, че има място, където ви обичат и чакат. У дома. На всички вас и на българските военни, които са на мисии по света, разделени от близките си хора, пожелавам здраве, щастие и късмет. Скъпи сънародници, нека посрещнем новата 2013 година с повече доверие, оптимизъм и вяра в общия успех. Честита нова година да бъде мирна и благословена!